Готова си? Чакай, снимам, дай. Я светя там един пофон към нея. Малка мършичка, гледай какви работи прави. Хареса ми. Чакай, не дей посуе, малко ще го гледа, бе. Хареса ми жена ти, кажи благодаря, имаш вкус. Моля. Бати, колко трудно беше да прави комплимент. Да, бе. Много си свират, Боря. Боре, бати заплата взимаш човек. Видим, отни малко е. Музиканти. Не го намерихте, бе. Той си е нейн, бе. Браво. Тихо. Няма ли чанели? Дони, трябваше да вземем микрофона, брат. Да го пусне през уни.